Положителни емоции. Има причина тази неделя да бъде така, защото Ирина Цонева, нашата Ирина, отново е в студиото, готова да пътешества и да сподели своето пътешествие с вас, скъпи зрители. Ирина, здравей отново, добре дошла. Много добре помня предишната ни среща и много добре помня обещанието, което даде пред зрителите в това студио. Дестинацията този път, тази неделя, се нарича Кюрасао. Ако се колебаете, ако се чудите къде е Кюрасао, всичко за това прекрасно пътешествие от Цонева сега. Точно така, скъпи Жоре, много ми е драго отново да бъда в твоето студио. Уважаеми зрители, както се казва, пито платено, обещано, сторено. Да, ще пътуваме за Кюрасао. Кюрасао, както ти казах и миналия път, е един от Антилските острови. Може вече да видим нашето видео. И от гледна точка на факта, че тези острови, наречени Малките Антили, бивш холандски протекторат, са три. Аруба, Кюрасао и Бонер. Кюрасао обаче е най-големия, най-гъсто населения и за мен е най-неочаквано най-красивия, защото се оказа, че там, за разлика от Аруба, купонът е издигнат в култ. Красотата е невероятна, защото някакси цветовете на Холандия, Амстердам, но много по-пъстър и как да кажа, екзотичен, е направен в цялата му прелест и в същото време, както и миналия път споменах, Кюрасао е известен освен със своите чудесни плажове и с невероятните коралови рифове. Всеки любител на дайвинга, но и на шнорхелинга може да се наслади на екзотика и на брега виждаш гущърчета, но и във водата. Сега, толкова екзотично звучи самото име Кюрасао, че това пътешествие, което ще ни предложиш днес, със сигурност много ще впечатли нашата аудитория и нашите зрители. Само че къде да си го представим? Това е някъде над Венецуела. Веднага казвам, на 48 км от бреговете на Венецуела. Това е Карибски архипелаг, който всъщност е най-посещаван от бреговете на Майами и на Панама, защото големите круизни кораби минават точно по този архипелаг и това е изключително близка точка. Същинска, екзотична дестинация, Кюрасао, карибска. Нищо общо няма с живота в Венецуела. Нищо общо. Нищо общо, не. Напротив, точно обратното. Това, което мога със сигурност да кажа, че стандарта там е, може би, най-висок от Карибските острови. Скъпо е. Това със сърце на душата, мога да го кажа, с ръка на сърцето. Но във всички случаи е място, което винаги можеш да намериш какво да правиш. Купон – невероятен. Барове – невероятни. Плажове – невероятни и екзотика. Всякаква. Като животинки, фламинго, разбира се, също като на Аруба. Костенурчета, които радват сърцето и душата и много приятелски настроени хора, които приемат туристите не като чужденци, а като нещо, което е просто при тях, за да ги радва, а не за да им взимат парите. Така че от тази гледна точка Кюрасао е прекрасното място за почивка и лято, и зима, 24 часа в денонощието и 12 месеца в годината. Там е топло. Вижте. Може би, защото повечето туристи на Кюрасао акостират на острова с големите круизни кораби, предимно от бреговете на Майами в Съединените щати или пък от Панама, това, което основно виждат, е най-големият град и административен център Вилямстад. Той напомня невероятно много на Амстердам, но в умален и далеч по-цветен вариант. Прекрасно място за разходка, вечеря по крайбрежната улица и нощен живот. Любимо място и за млади, и за по-възрастни туристи, защото тук има за всеки го по нещо. От красиви гледки на моста до закътани нощни клубове и чудни ресторанти с латино песни и танци. Реално обаче Кюрасао е най-големият от трите Антилски острова с Аруба и Бонер и по крайбрежието му има прелесни заливи с коралови рифове и чуден снежно-бял пясък. А фауната е вау! Големи игуани, розово фламинго и всякакви други пернати, малки костенурчета и дори плаж с безброй прасенца на него. Чудо е просто!
Една от големите забележителности на точно този плаж в Кюрасао са ето тези прасенца, които се разхождат по плажа. Можеш да ги галиш и също и да плуваш с тях, а плуването с прасенца се оказа нещо изключително симпатично. Те са мили, дружелюбни, галят се в теб като котета и изобщо не са нахални. Плажът, който обитават, не случайно е един от най-известните на острова и заради тях, и заради тюркоазените си води и прекрасен коралов риф. И денем, и на залез гледката е божествена. На другия, не по-малко известен и посещаван плаж пък, Плая Пискадо, бебе-костенурчетата са атракцията за туристите. Все съм виждала и плувала с костенурки, но тези са наистина невероятни. Толкова са свикнали с хората, че можеш с часове да се гмуркаш около тях, да ги галиш и да се снимаш. По-възрастните си имат дори и имена – Хук, Бос и Търнати, а най-възрастният се нарича Едноокият бандит. В тази бистра, топла вода, бял пясък и слънце, усещането за съвършенство е ненадминато. За любителите на купона обаче, плажът се казва Мамбо. Тук красотата и спокойствието денем бързо се заместват с бурен купон веднага след последния слънчев лъч. Диджей партитата на този плаж събират толкова много почитатели, че е истински трудно да се класираш на дансинга. Обаче успееш ли, няма тръгване до зори. Подобно е положението и на още един прелестен плаж – Блу Бей, Синият залив. И тук партитата на залез нямат равни. Денем пък изключителният коралов риф отпред и тюркоазеното море са истинско щастие за сетивата. Защо обичате Кюрасао? Красив остров, хората са готини и приятелски настроени. Какво повече? Дойдох тук през 1982. Влюбих се в това място и това е любов за винаги. Какво ще препоръчате на туристите, които идват тук? Просто да имат повече време да обиколят острова, защото прекрасните изненади дебнат буквално зад всеки ъгъл. Зад екзотичното име Кокомо обаче се крие любимият ни плаж на Кюрасао. Един от най-спокойните, романтични и закътани на острова. Красиво декориран, усеян с чудна растителност и, разбира се, радващ окото с уникални залези. Но където и да попаднете на острова, екстра е, вярвайте ми. Пътешествие до